Така. И ето, драги зрители, тръгваме на мисията. Взели сме храна. Взели сме един кашон с банани, защото са много калорични. Сега ще ви покажем тук и резачката с около 1,40 м острие. И телевизорите. Какво става, бе, братко мили тук? Бах си майгада. Лили. Ето вижте сега шофьора. Владо е шофьора. Мишоци! Къде ти е корбилото, бе? Нема го! Еба го ровър, да не е с автопилот. Нема, ние тук караме с ръчки. Его и Рио драйвера. Транспортерът. Еди Мишок такъв. Какво да правим на джипа сега? Ево каранчето. Ево Авко. Колегата по марка. Отиваме сега да вземе неговия бегач. Ето ко ще ни кине в отзаде. Пише набрано напред. И с 25 см ново окачване. Стара, брате. Какво става? Ай, чао. И така, драги зрители, виждате тук едно феноменално изпреварване на Светлю. Надмина бардал добавката. И продължаваме малко напред. От уважение пускаме най-стари. От уважение пускаме вожда. Его е. Вижте каква осанка, вижте какъв простор, какво нещо. Просто надминен и даже и лед менгач не пусна. Оп, щехме да го цунеме. Но едното добре оприл спирачките, коват като за световното. Тук леко залягаме, защото има пушка. И почваме да бегаме. И почваме да бегаме, бате. Това бъде тук пушка един път по нас да гърми. Да. Защото не знаеш, че едното и той има пушка. Не знае, че едното има. Ето тук, драги зрители, Ленко един път се гмурна. Това е участъка Ленко. Карай само след нас спокойно. Няма да минаваме през лодки. Нема стане много тъжък джипа. Върни още в Ако няма ръката. карате, отбийте някъде, че ние сме се знали да се вожим. Какво има предвид? Какво имаш предвид? Да ти го турал газа. Така, кажи златната дума. И така, драги зрители, това е Авко. Идва за срещата. И това беше феноменален скок. Браво! Браво, господине! Хубаво ли ти е? Дръпни ръчата да не тръгне. Предвид трасето съм си взел подходящи обувки. О, тук ще е интересно между тия скалички. Че се препозиционирам за снимане. Дай малко си. Обратно. Стига, оп, пълен лев. Пълен десен. Дай. Тук обаче тия дървета малко са тесняци. Дай малко назад. Това, драги зрители, е истински траял. Истински траял след едно високоскоростно рали. Значи това е някакъв хибриден джип, който е подходящ и за траял и за някакви супер екстремни ралита. Много добре, много добре. Така. Вижте, еди служи очилата като някакъв професор е. Дай от твоята страна, тук минаваш. Тук има 40 сантима стъкло. Дай на десно, още на десно. На десно. Много добре. Просто се проверя като истински професионалист. Но това е един Motors Pro. Не е нещо да кажеш
шматките или по-скоро мога да кажеш патките. Защото тук всички са им патките много големи. Ето сега как ще мине. Добре, бъде. На някакви милиметри ще. Браво! Изправи! Браво! Всичко на милиметър ще е изчислено. Браво, Еди! Браво, господине! Хубаво ли ти е? Перфектно ми. Дано ти мине. Светлио е герой на социалистическия строй. Значи, това тук е точно някакъв вид шахмат. Всички действия трябва да са прецизно планирани. Едно грешно движение и трябва да викаме хеликоптер да го изтегли нагоре. Другите ги няма все още. Жули малко кората на дървото. Милиметърче. Много добре. И отвори вратите на портата. Тая просека продължава нагоре обаче. Тук не е лошо да прослушаме някакъв път. Ай, Павка! А той ли го кара? Той го пази, защото сега чужда булка. Трябва да се пази. По-просто той трябва да прави. И така, господин Пачернев. Това е господин Пачернев, ето го. Дошъл си на екскурзия, яде си някакви биохрани. Биобананчета. Вози си се, все едно си на Цариградско. Цариградско, бате. Чай с колко километър съм. Нещо кажете? 40. Я проверка на окачването отзаде. Гле, това си е направено тук с джипове, бе. Всичко мина на милиметри. Нема следи, нема нищо, гледайте. Гледайте, ново. Крамавец идва отзаде. За него не е проблем, защото той все пак е с УТВ. Естествено и за джиповете не е проблем, защото ние сме някаква група от идиоти. Лапс. Био. Всичко е био, човек. Значи трябва да се тънем в разкос, независимо къде се намираме в каква ситуация. Нещо ми спря вентилацията на седалките, не ми работи. Нали? Не, моя макчо. Под гръба обаче бачка, нали? No. Браво! Пази ги долу за изкачване, че има едно бирче хубаво. Лебедка има, добре. Да не си дистрибутор нещо останал. Правим ти реклама. Трябва пълна газ, ти знаеш как. Ако мина доста добре. Влево просто. Едното са разбавни, как ще ходи? Ето по-надолу не му трябва, ето нагоре, тук има едно 20-30 метра ганно.
на което сигурно се вадят лебедките. Опа! Вече добре. Така, Саша ще демонстрира стил и финес. Всички джипове знаха на лебедки тук. Да видим Канама на какво е способен. Ебатата шак. Това екстримче ли беше, бе? Ай, малко романтика това. Да ги избягаш! Само малко това! Стане! Лек! И тук вече ще оправим до лебедките. Важното е, че за клуба Mission Impossible думата не съществува. Ама много там... Що тръгна на там? Краси, така ли? Добре ли? Дай да преместиме... Чакай да видим докъде стигне, то може да му стигне. На магия. Върти си. Просто едно тунинг малко прелива от пробката на скоростите върху гарнето. Тук ще трябва да правим полиспас. Чакай, Свето, ще се вържа полиспаса! И така само да ви, може да ви демонстрирам тук една страхотна плетеница. Лебедка. 5 кюшета са горе. Полиспас. Още 2 въжета ви ще тръгват наляво. Едното стига до дървото. И през полиспаса стига до ровера. И тук муцунките на двете джипса са се подали сладко-сладко. И сега се задърпаме, цялата тежест ще падне на ето вечен дъб. Да видим дали ще издържи. Аре, бе, гай!
Лекичко, лекичко. Палчето! С палчето! Иво, ето от да изтопам да ги бутам реката и се минава. Дайте ти палчето. И сега, драги зрители, гледайте какво прави тази витара. Зелената. Некъв реактивен двигател са и монтирали. Още веднъж ти горе. С 10 го пусна. Ели? Я няма да прави. Чакай. Виж го задния, то му трябва само задната. Защото когато заден по пак, завода първоначалното кута и после резки тръгва и направо. Некъв пън е спре. Според мен некъв пън направо е спре. Бах ти звяра. Бам, мамата, това ми тъпа. Бах ти. Прав беше един за витарите. Витари, казах ли ви? Казах ли Витари? Още малко. Ап! Браво! Дай! Десен трябва, Десен! десен! Там има дърво и мога да спреба. Парзалът е тия дърва, ако ги изчистиме. Той тук се парзаля. Не на тия. Така, стига, не! На гласа! Ей! Стига! Дай назад! Стой! Още назад! Пак! На гласа си! На гласа! Малко е. Еми застани малко, тя е горе. Това си го Рома си знал. Спирам, че 2 минути и 53 секунди да му го качим. Аз бях убеден, че влезе ли един път сервиза, оттам порпат крушението. 2 години си вървеше без напрежение. Беше ли укарал така? Влезе в сервиза за една седмица и... Ще трябва да го сменя. Вие къде ги прави конта джипове, я ги снимай къде са. Off-road equipment енота. Семе ги са. Ама поне си изкупи вината, ходи с резачката нагоре, разчисти пътя. Нагоре чисти ливадата. Е така е, кой е виновен, трябва да си изкупи вината по някакъв начин. Той предишния път е както го дигнахме на имбири, изфърли малко масло и падна ги една си изпуши. Обаче се прибрахме. Сега... Майстро, давай колана! Джипа се личи колко е весел. Да го ебър, пробихме от този път, его е тук отзаде. Вижте, все едно, остана само Бисер да го асфалтира. Ето ги тук всичките господа от групата. На Шаро. Равносметката. Има нагоре и още един-двама. Той избега конта да не го дере някой. Равносметката за днес е един джип за гамина. Един преден диференциал на Вранглер за мина. Едно въжена лебедка за мина. Тук едни скорости за мина. Там едно такова Сузуки Витара каре за мина. И щетите са горе-долу за... Има 1000 лея, трябва ми си ги искам от горското, затова че им пробихме пътя тук. Да минути събират дърва. Айде, чао. Чакай грешка. Чакай, че с тия селфита. Еди, обясни сега какво става.
Какво става? Какво става? Пребаги си. Сняг трябва, сняг ще запачи мамата да си. Ама ти първи се преба. Храни смъртно кралицата. Умишлено спуках гума. И вижте какво става сега тук. Дядо дърпа ряпа. Ряпата е голема и луксозна. Аре, газ! Газ! Ще паднеш върху капака, бе. Иде да отпъля той и тогава. Заедно. Давай. Аре, газ! О, светло на мека гумата. Предна лева е спукана. Да, спукана е. Ей, зарпаха го, бе. Ей, бах ти зверовете. Ти отряза гората. И тази резачка трябва да избие парите. Оп, оп. Май витарата трябва да е вързана отпреде. Мърда. Ма той ще става мека гума. Кажи Саша за ровера, са. Дай си становището. Юле като патрола. Да го е, бе. Носи ли веднага създаден, бе? Айде го. Той може да преди. Ето, няма, ето на това. Охо, гледайте какво има тук, бе. Трасак. Бах, мамо, мечко. Еди, тук има едно от мечка, бе. Я гледай. Това еди се настраво. А? Какво викаш? Еди се настраво миналия път с моторите. Мо било стръмно. Едно, две, три! Едно, две, три! Стоп! То не го виде. Погледни го то къде кара, бе!
Поглед към тънера! Бегайте там! Хайде да го пътна! Айде, Трябва да преместим. Защото го прегряваш, аз те чувам от 15 минути седа при Каранов и върва към тебе, си чува как го пречега. Това, а ти буксуваш ли буксуваш? Остави го да почива малко, ти не мога да видиш дали ти е загрева кутията, тя термометър нема. Загрева и избива през удушника, оттам течеше масло. Трябва да си сипе сега масло, да се види откъде избива и го изкарам, примерно, удушника на тавана. Да е по-високо и мотор не мога да е запушен. Оставам че тук това момче кара много бързо, трябва да извада Вранглера тази вечер, че не искам да бани Вранглера. Него е Каранов. И другите се промъкват отзаде. Но ние все пак с луксозния пробиваме. Давай смело, няма стрес. Светло, слушаш ли джаз вътре? Как е? Спокойно ли? Да мачкаме един на джаз. Нещо, ако искаш да кажеш за луксозния живот вътре Само да в това изпигне долу, чудовище. ще му обясня. За тези, които не са наясно, това трасе едва качихме с моторите онен ден. И това е първият джип, който мина по това трасе, откакто свят светува. От няколко милиона години за първи път. Даже може би от няколко милиарда години. Ето вижте. Вижте тук Discovery. Тук това над какво ми яреш. Гледайте само как се чупи. Гледайте какъв ход има на окачването. Как е? Его Явко. Няма да има проблем с патрола. Той просто лети патрола. Господин Наиванов, кажете как е положението? Нали, професионално също тук. Тапата да подмине. Да. Ева, ти екстрите, гледай какво става. Я дай газ. Чакай, ако пуснем спирачката, знаеш какво става? Не, гледай. Ще ми засмути телефона. Ева, ти зяра. Да минавам ли да пробивам, че само нисаните малко тук могат минат? Няма къде ги задминеш. Изчакай по-добре, те добре действат отпреде. Няма завлече към организацията. Всичко мина плавно и спокойно, без нито една щета.